Здравейте, аз съм Асен Маджаров и много се радвам, че сте тук в първото ми видео. Добре дошли в моя канал. Аз съм на 24 години, роден съм в Кърджали, малък град в България, обаче е уникално място. Искам да подчертая. Също така, България съм оставил преди 5 години, тъй като се преместих в Англия да живея и се занимавам с почистване на домове. Искам да подчертая, че обичам да правя това, което правя и съм много доволен. Реших да го отворя, защото искам да споделя своя опит, моето ежедневие и интересът си с вас. Мисля, че на вас може би ще ви хареса също, нали? Може би ще ви хареса. YouTube е невероятно място да свържеш хора, които споделят еднакви страсти, мисля. Нали? Защото аз оттам се запалих. Да покажа какво е да живееш в чужбина и как протича един ден в животът ми. Как ще качваш видеа? Ще качвам видеа за моето ежедневие, ще качвам видеа за предизвикателството да живееш в Англия, ще качвам видеа на тема съвети за почиствания и разбира се, лични моменти от животът ми и забавни истории. Надявам се да са забавни за вас, за мен са. По принцип животът ми е забавен. Да, ама ние ти знаем само името ми. Добре, разбира се, че трябва да ви дам и някакви факти за мене си. Да, ще ви дам. Ще дам обаче само 7, тъй като за в момента мисля, че достатъчно добре ще се опознаем с 7 факта за мен самият. Нека да започнем. Факт 1. Роден съм в Кърджали. Малък, но красив град. И винаги ще нося всички спомени от този град със себе си, навсякъде където и да съм по светът. Факт 2. От 5 години живея в Англия. Англия ми харесва заради сместа на културата си. Има много и различни култури тук и може човек много да се изучава за всяка култура отделно, което много ми харесва, тъй като аз обичам да се запознавам с нови хора. Факт номер 3. Занимавам се с почистване на домове и ми харесва да го правя това нещо. Започнах напълно случайно, обаче с течение на времето аз преоткрих някакси себе си в този бизнес някакси, не знам защо. Факт 4. Обожавам спорта, обичам футболът, обичам да играя от време на време, когато имам свободно време за футбол специално, обичам да гледам футболни матчове. Номер 5 за мен. Обожавам да готвя и обожавам да правя нови рецепти. Създавам рецепти. Надявам се, че в бъдеще може да влезна и в кухнята и там може да ме видите с мои рецепти. Номер 6. Надявам се и се опитвам да създам собствен бизнес. За в бъдеще искам да работи този бизнес. За в момента всичко върви много добре. Не мога да споделям нищо за него в момента, но това ми е една от мечтите да създам свой бизнес. Номер 7 и последно, разбира се, за мен за в момента. Обичам през свободното си време да пътувам из Англия и да откривам нови места и много красиви също. Това бях аз, Асен Маджаров. Надявам се, че видеото ви е било интересно и да сте ме опознали малко по-добре. Надявам се да останете с мен на това приключение. Така че ако ви е харесало, не забравяйте да харесате и да се абонирате. Може даже и да коментирате, ако искате. До следващия път.